Крайният резултат, за който и ти визираш, 3 на 5 е най-тежкото домакинско поражение на Лудогорец в шампионата, откакто разграчани са част от елита на българския футбол. Какво е обяснението за този резултат? Въобще каква е оценката на наставника на Орлите Станислав Генчев? Нека чуем сега. Господин Генчев, случват се такива вдобои, не вървяха днес нещата за Лудогорец, но къде се объркаха най-сериозно? И като цяло, като погледнем резултата, да получим 5 гола на собствен терен, играта в защита не беше под всякаква критика, защото 5 гола на собствен терен е прекалено много, а и противника създаде още ситуации. На пръв поглед вкарахме 3 гола, но играта в атака не е това, което трябва да представлява, защото прекалено малко ситуации създадохме за гол пред противниковата врата. Пробвахме да обърнем матча, губехме 2-0 на полувремето, пробвахме да обърнем матча, но така подходихме малко по-добре през второто полувреме, но намирахме верния път към вратата и ни коригирахме и съответно играта в защита, допускахме много леко ситуации пред нашата врата. Доколко липсата на Сотири от ТЕКПТ именно също беше ключова, защото на практика нямахте опция да замените Хинио Марин, който и да имате централен нападател на терена до края на мача. Да, Марин се връща след травма, само с 3 тренировки е направил с отбора и още преди мача беше ясно, че той ще няма да може да изкара цял мач, трябва да го сменим, защото е рисковано за неговото здраве. Но всеки един футболист, който отсъства, не липсва. Така че това са все пак основни футболисти, които са дали своя принос през сезона за отбора, да отбелязва гол, да постига победи. И така синхрона малко се наруши, но не само това е причината за загубата. 4 чисти мрежи в последните 5 мача в Разград, то срещу много силни съперници, като ЦСКА, като Митиланд, но какво е обяснението от такива силни резултати, не за да се допуснат 5 гола от Пирин? Изключително трудно е точно сега да анализираме каква е причината да допуснем 5 гола, защото това е прекалено много, без значение дали играем в Разград или като гости, дали играем срещу много силен отбор или сбора на Пирин, който не е слаб. Но 5 гола е прекалено много, ще анализираме нещата, но причините са много, няма как да е само една или само един човек да е виновен. Без да обвиняваме конкретно Кристиан Кахлин, а как виждате битката на вратарския пост, тъй като Хърватина беше титуляр в началото на полусезона, след което Серджио Пат играе в по-важните мачове, как оценявате конкуренцията между двамата? Имаме двама много добри вратари, там нямаме никакви притеснения, който и застане под рамката на вратата, му вярваме и знаем, че там ще се справят. Нямаме никакви притеснения, за всеки треньор е добре да разполага с двама добри равностойни вратари, както е при нас. Каква роля ще изиграе днешния матч върху битката с ЦСКА? Те имат да играят още един матч, докато се стигне до директния двобой. Неприятно е, че загубихме. Това не е матч, който сме очаквали, че ще загубим. Битката за титлата, както и преди казах, когато победихме ЦСКА, ще продължи до последно. Не трябва да се отпускаме нито за миг. Все пак стига се до матчове, в които отбор не печели нужните резултати, доколко реакция и победа евентуално срещу ЦСКА ще бъде един от най-сте показатели, че Лудогорец заслужава да бъде първи и това е целта на тима. Винаги е приятно, когато побеждаваш прекия си конкурент. Още повече една победа в София ще даде и точков психологически аванс пред противника. Така че много е важно как ще реагираме след това матч, за може да завършим сезона с гордо вдигнати глави. Благодарим ви, пожелавам успех. Добре. Реакция от своите възпитаници, това ще очаква наставника на Лудогорец Станислав Генчев в предстоящото дерби след седмица на стадион Българска армия срещу ЦСКА, двобой, с който ще закрием футболната 2021 година. Двобой, в който обаче разграчани могат да влязат с преднина от само 3 точки пред армейците, в случай, че хората на Стойчо Младенов спечелят в Кърджали срещу Арда в четвъртък.